От 23 февруари до 7 март Бункер Бункер представя самостоятелна изложба на Нено Белчев, която е с изображения, направени по проекта Припомнен портрет на Ролин град. Проектът е подкрепен от програма Творчески инициативи на Национален фонд Култура за 2020 година. Това е всъщност крайният резултат, т.е. малка част от крайния резултат на изображенията, направени в онлайн проект, който включва две части. Едната е с активно участие на публиката, като повечето от тези снимкови материали, които виждате, са предоставени от участниците, които по-късно са обработвани от Нено Белчев на база на онлайн въпросник, който те са попълвали в интернет пространството. На база на техните отговори са направени вмешателствата от ръката на художника. Тук има и други изображения. Това е последното. Като ето общ изглед на изложбата. Бункер, бункер. Тези, които не знаят, Бункер Бункер е галерия в пространството на бункер, който е строен по времето на Втората световна война и в момента не се ползва за никакви цели, освен за целите на изложбено пространство, което художникът Нено Белчев е окупирал. Благодаря ви за вниманието.